Ех, тези хора, като ми извъннат и прекъсват разговора. Значи ето продължава. Нещо парче. На червено. Това направим. Случат се такива моменти. Това тук се води Арт института. Има два лова пред него. И по-надолу има нещо като едно яйце, такова е направено метално. Не е доста големичко. И сега ще оставя тук една доставка. И бягам от даунтаун, че ще ме хване ужасен трафик и пешеходци. Но това що не светна зелено? Аз не съм ли спредил? Обичаме така да се разкараме в такива парки. Слушайте. Айде да чакам за червена стрелкичка. Ето моя ред. И издях съм трябва да хода. Ах, как обърках, как обърках. Или съм. Това тук е градския транспорт. Нещо. Ари бе, гледай го това, мая. Поне дай ми гач нещо. Точно е така, мая. И 3 човека ми влезнети. И таксиметрите шофьора ги мразя. Тук след светофара в ляво е библиотеката. Това е доста големичка, като за библиотека. Е така числото улиците. Минава влакче над мен. Чакай, малело, гледайте се главно и те майна. Като стадо овце са всички. А пък за черните да не говоря. Черните точно съм ви забелязал, че имат някакъв супер български менталитет. DePaul University. Ето към мога да се някоя студентка домина. Сега съм на State Street. Джаксън. На Джаксън направя десен. Ето така. Коста е паркиране, това. Някой се готоват май. И тук трябва някъде да завием в алието, да остава. Хайде, това е за сега.